Здравейте! Привет! Здравейте на всички! Добре! Добре дошли! На този ден пред нас ще стои изключително отговорната задача да изберем кмет на община Нови пазар, общински съветници за следващия мандат и кметове на населени места. Изключително съм доволна и съм убедена, че най-достойният кандидат за кмет на Нови пазар е тук сред нас и той се казва Ивайло Петров. Уважаеми съграждани, съмишленици и приятели, добра среща първо и направо да ви кажа, в тези трудни мигове на очакване, това, което ми дава сила и упование да вярвам в нашата победа, всъщност сте вие и листата от общински съветници, които стоят зад мен. Нови пазар заслужава своята промяна, Нови пазар заслужава своето по-добро управление, защото Нови пазар все още има шанс да бъде един по-добре уреден град. Знаем, че заедно можем да го направим и вярвам във вас. Апелирам за вашето доверие. Благодаря ви. Вчера беше вечерта мероприятието във Варна. Трябваше от Варна да дойда към Шумен, съответно Нови пазар, Каспичан и Шумен. Но днес довед в Народното събрание се обсъди нашия проект за решение, който внасяхме 6 пъти, а днес за 7 път, за задължаване на българското правителство да предприеме действия за отмяна на санкциите срещу Русия. Да отстоява тази позиция в Европейския съюз, в съвета на министрите. Един изключително важен въпрос. И за това се наложи с нощи да се върна от Варна. Дискусията беше до 12 часа и оттам обратно. Аз съм тук, за да подкрепя нашата листа, вашата листа. Листата, водач на която е доктор Бунова и нашия кандидат за кмет другаря Петров. И няма по-добро от това тази комбинация между лекар и учител. Защото това са проблемите, които най-много хората усещат в ежедневието си. Тук сме с Иван, който също се бори и за Шумен, по една изключително тежка отговорност, трудна отговорност. И също днес ще бъдем в Шумен, за да дадем кураж на нашите членове, на нашите симпатизанти. Защото си струва да подкрепите нашия кандидат и нашата листа за съветници. Защото дясното управление на централно равнище пренася политиката си, управлението си и на местно равнище. Преди година време избирателите, вие не отредихте мястото на опозиция. И въпреки, че имахме предложение да бъдем в управлението, във властта, ние решихме, че е по-добре да бъдем верни на избирателите. Да не приемем участие във властта. Ние през тази една година не участвахме в редица решения, които са насочени срещу българските граждани. Ние не приемаме, не подкрепихме и ще се борим за отмяната на увеличението на възрастта за пенсиониране, съответно на 67 и 65 години. Защото тук повечето хора са в пенсионна възраст. Но младите, особено безработните млади, почти нямат шанс да стигнат до пенсиониране. Ние имахме алтернативно решение, което предвиждаше да се обложат с по-високи вноски тези, които получават по-високи доходи. Не беше прието. Днешните управляващи, в които влизат и ГЕРБ, и Патриотичния фронт, и Реформаторския блок, и АБВ, и ДПС често, приемаха решенията за 16 милиардния дълг. Приемаха решението заболяванията да се разделят на такива социално значими и такива, за които можеш да чакаш или да плащаш, въпреки че си бил редовен в издължаването на здравната си вноска. Ние не участвахме в практическото увеличаване на данъка за работещите бедни, защото въпреки
приказките, че няма да се увеличават данъците, една от първите работи, които свърши това управляващо мнозинство, е да отнеме онези 10%, които трябваше да се възстановяват на хората с минимална работна заплата. Тоест, наистина, данъците на хората с високи доходи не се увеличиха. Но приетото от предишното правителство и предишното управление облегчение от 10% върху доходите на хората, работещи с минимална работна заплата, беше отнето. Става въпрос за 408 лева на всеки човек, който работи с минимална работна заплата. Става въпрос за 300 000 българи. 300 000 българи, които трудно намират средства, включително да издържат децата си в рамките на средното образование. Тази година 13 500 деца, по-малко от тези, които трябва да отидат първи клас, няма да се запишат в първи клас. Или родителите им ги извеждат извън България, или пък по някакви причини те не се записват в училище. От записаните в първи клас, 50% са кандидатствали за помощ за първокласник. Помощ за първокласник се полага тогава, когато едно дете живее в семейство с бедни родители. Това са същите тези 300 000, на които бяха отнети тези 408 лева. И сигурно ще кажете, какво ни интересува тази работа, изборите сега са месец. Ние определено смятаме Българската социалистическа партия, нашите кандидати, другаря Петров, другарката Бунова, нашата листа, смятаме, че има връзка между местните избори и политиката. Каква е връзката? Връзката е, че това е също политически избор. Партиите, кандидатите днес са много. И всеки от тях, с изключение на нашите, иска да се забрави какво е правила неговата партия през последната година. 16 милиардния дълг, образованието, здравеопазването. Така че го обяснете на вашите близки, на вашите познати, на хората, с които спорите или обменяте идеи. БСП е единствената партия, която има своя политическа платформа. Единствената. Приети като леви стандарти на Конгреса, утвърдени като платформа за местни избори от Националния съвет и приети от нашите кандидати, които ние номинирахме за тези избори като кандидати в кметските листи и кандидати за съветници в листите на Българската социалистическа партия. Опитват се кампанията да мине тихо, да мине спокойно, да се експонират видимите резултати. Само че никой не иска да говори за невидимите резултати. Сколко се натоварва всеки българин, всеки обикновен човек с 16 милиардния дълг. С какви пари допълнителни трябва да разполага човек, който са му платени здравните вноски, ако неговото заболяване попадне в категорията на такивата, които не са социално значими. Невидим резултат са и тези 10% на работещите на минимална работна заплата. Не видим резултата и намаляването на бюджета за образование, за средно образование и пренасрочване на средствата в частните училища. Това са все невидими резултати. Поради тази причина, нашите кандидати за кметове, нашите кандидати за съветници, поемат ангажименти общините да бъдат обърнати преди всичко към хората. Асфалта е важен, пътя е важен, канализацията е важна. Тя не става по-важна от това, че я наричат воден цикъл. Тя сесия водоснабдяване и канализация. Обществените поръчки са важни. Процентите, които играчите зад общините разпределят с фирмите, в които влизат в договорки, сигурно са важни за тях. Но тия работи не са толкова важни за хората. И затова в лявата платформа, с която са ангажирани и другаря Петров, и доктор Бунова, и нашите съветници са насочени предимно към хората, към обикновения човек. Тук влизат цяла поредица от социални услуги, които са необходими. Друго отношение на общината към
гражданите, които живеят на нейната територия. Друго отношение на държавата към общината. В момента какво става? Постоянно се прехвърлят отговорности от държавата на общините, без те финансово да са осигурени. Включително в областта на образованието, в областта на здравеопазването. И се правят опити да се експонират лъскавите проекти с европейските средства. Те са важни, но преди всичко е важна политиката за хората. И за това съм тук, за това минавам, ще минем по-късно и през Каспичан, ще отидем в Шумен, за да дам подкрепа на нашите кандидати от името на Българската социалистическа партия, защото пак ви казвам, смятам, че ние си оставаме единствената политическа партия. А другото са политически проекти. Хора, които обикалят от партия в партия. АБВ на тези избори играе роля по-скоро да намали лявото представителство, отколкото да постигнат някакъв техен резултат, за да може да стои стабилно това управление, дясно управление, което днес се реализира в България.